тук се бъдем като стигнем. Останахме тук пред шадравана на Apple и моят 3D принтер принтира една 3D фигура в момента. Просто е много елементи, е много детайлна и има още около 5 И много красива. Да, детайлна е. Такова ще стане. Отзад ми на един прототип. Как се чувстваш? Ами малко съм уморена тук от тази спирала. Защо? Защото си преги. Yeah. Ето каква е спирала изкачихме. Скъпа наша дъщеричка, която си в коремчето на мама. Ето го е там. Очакваме те с нетърпение и сега сме те докарали тук, за да видиш просто едно хубаво концертче. Ще трябва да стана заради един пъпеш. Ето го, Авера, Джаксън. Искам така да послушаш хубава музичка. Закарахме те на фьючерче и на Дон Оливър. На Дон Оливър, на Куево, на Да, слушала си ги вече. Няма да мога да те закарам със сигурност аз лично на Симона и на Алисия, но и тя ще ги чуеш, може би вкъщи. Готино ни е, прекрасно е, виж колко я обичам. Тя сега е готова да реве, няма проблеми, тя е Рефтуни, зад нас е Аладин, а това е моята Жани Жасмин. Добра дърс. Нали, нещо. Сервировката е някаква много необщителна. Ала бала. Някаква ала бала. Тук направи те гледа на едната страна, гърби чинията, нос нови прибори. Хвърля ги, викам и тенки, оная, тя вече е на 10 метра, вика, welcome, става, ето и го става, Викам, ония кой яди, еди си какво, дай, добре, ще го поръчаме го, тя ми носи друго. Хората идват в Италия да ядат. С италианско тънко тесто, ние идваме да ядем тутманик. Втори тутманик. Кой ще я да плаща? Ето, то си пише, то си е написано.